се използват и 92% загуби на водата. Категорично също са повод за размисъл. Повод за размисъл са и следващите нови кадри от нощта на скандалната акция в пловдивска дискотека. Те показват как един от клиентите си разменя реплики с полицаите и е накаран да съблече тениската си в центъра на заведението. Хората разказват за акцията, при която в продължение на близо 6 часа органите на реда са ги карали да се събличат голи, за да бъдат проверявани за наркотици. Още разкази сега от репортера ни Леда Виденова, която е в Пловдив. Леда, здравей! Добро утро, Злати, и добро утро и на нашите зрители. Ние се намираме в туалетните на заведението, където мъжете са били карани от полицията да се събличат голи, за да бъдат проверени съответно дали в себе си те имат наркотични вещества. Ето тук са и самите помещения на туалетните. Също така, част от клиентите предварително разказаха, че в общата част на туалетните също са били събличани голи до боксерки. Повече за това какво се случи на 6 май ще разберем и от събеседниците ми Георги Калиферов и Александър Пехливанов. Вие сте клиенти на заведението, съответно полицията ви провери. Какво всъщност представляваше проверката? Ами бяхме се наредили на една опашка, която вървеше много бавно, може би около 6-7 минути на човек. И след като се наредихме на опашката, като дойде нашия ред, преди стаята имаше полицай, който проверяваше документи и проверяваше дали хората имат години и дали отговарят на... Влизате вече в туалетните. Какво ви накараха полицаите? И полицаите ни накараха да се съблечем, тениската или горнището, което имаме, и да се съблечем по боксерки. Някои хора са ги карали и, нали, чисто голи да се събличат. Мен лично ме съблякоха до боксерки, опипаха по панталона дали имам нещо, видяха в джобовете, изкараха ми всичко от джобовете, провериха ми портмонето цялото, изкараха го на масата и след това ме накараха да напиша на едно листче: нямам възражение, едва ли не, че сам съм доброволно съм се съблякал. А вие всъщност имахте ли възражение да бъдете събличани голи до боксерки? Всъщност, разбира се, че имам възражение, тъй като за мен това не е изцяло добре. И не е много културно, защото това са 400 човека. Всеки да се съблича по-отделно и на всичко отгоре, за да идеш до туалетна, трябва да бъдеш обискиран. На някои хора им се ходеше доста до туалетна и не можеш да идеш. Ще ви помоля вече да се предвижим и към централната част на заведението. Всъщност, какво ви каза полицията, когато започна вече самата акция «Влезе в ход»? Ами това беше проблема, че ни казаха абсолютно нищо и направо си започна проверката. Вие нямахте представа какво се случва? Абсолютно нямахме никаква представа. На коя маса седяхте в заведението? В ляво, първата маса в ляво, по стълбичките, там седяхме. И никой не ни даде никакво обяснение за какво стават тия неща. На половината хора... Чувствате ли се унизен от полицейската акция? Разбира се, че се чувстваме унизени, защото това е... Нали, да насъбличат не е много хуманно, и другото, което да ни пускат да ходим до туалетна, все пак това са човешки нужди. Разбрах, благодаря ви. Какво повече се случи, ще разберем също и от управителя на заведението в Пловдив. На 6 май първо вие на работа ли бяхте? Как разбрахте, че за пореден път, по думите на собственика на заведението, се случва тук да има акция? Ами разбрахме, като влезнаха полицията. 4 буса спряха отпред, влезнаха без да ни дадат обяснение, накараха ни да спрем музиката, светнахме лампите и почна всичко това, за което разказаха всички хора. Наредиха хората в опашки, почнаха едни обиски, клякания. Вашите служители също са били проверявани? Да, всички. Те оплакват ли се от действието на органите на реда? Всички се оплакват, защото никой не чувства това нещо за нормално. Никой не се има за престъпник и това нещо, особено с обличанията и кляканията, да, аз не знам как да го обясня. Какво ще предприемете за напред? Очаквате ли дори следващите дни, когато дискотеката работи, вие отново да бъдете проверявани? Очакваме всичко вече. Това, което предстои в петък, Асоциацията на заведенията организира протест от 11:30 пред областната дирекция на полицията. Ние също ще го подкрепим и се надяваме да бъдат взети адекватни мерки срещу това, което се случи. Малко преди 2 месеца отново в Пловдив, само че в друго нощно заведение, отново има полицейска акция, в която клиентите на заведението са били принудени и накарани от органите на реда да се събличат голи до бельо, за да бъдат проверявани за наркотични вещества. За
тази информация и малко повече детайли за случаят от преди два месеца ще научим от адвокат Пламен Бонев. Вие защитавате ваша клиентка, която тогава на 19 марта е била в това заведение. Какво тогава се случи? Добро утро на всички ваши зрители. Наистина случая в Бушидо не е прецедент. Преди по-малко от два месеца в клуб Плазма при акция на второ районно ОД на МВР Пловдив всички клиенти са събличени по данни на моите клиенти до гол, след това са карани да са ги карали да се разкрачват, да клякат и така нататък, което уронва тяхното достоинство. За този случай от 6 май сега, има ли, можем ли да говорим, че подобен тип полицейска акция уронва достоинството и престижа на хората? Първо, действията на полицията в случая за мен и като юрист се явяват незаконосъобразни, тъй като при тези акции и когато се извършва личен обиск, трябва да са налице определени законови предпоставки, които са лицето да е задържано, да има данни, че в него има опасни или забранени предмети или вещества, или евентуално, ако лицето е заварено на местопроизшествие или местопрестъпление. В случая не е налице нито една от тези предпоставки. Тук в дискотеката са били към 400 души, всички те са били проверени. Именно. Случай е направено по дефолт на общо основание, което се явява незаконосъобразно. И в една правова държава не е нормално да се случват такива неща. В случая, това, което ми казвате, полицията е превишила правомощията си. Правилно ли разбирам? Категорично. Категорично, поне това е моето мнение като юрист. Ако в случая някой от клиентите на заведението е отказал или откаже за напред да бъде събличан гол, тъй като вече имаме кадри, че все пак е имало мъж, който тук е съблякал тениската си при 400 души. Ако аз откажа, какво ще се случи с мен? За жалост, вероятно ще ви задържат. Но имате право да си търсите правата после по друг ред. От заведението, което е преди два месеца, където също е имало полицейска акция, там в крайна сметка са намерени наркотични вещества. Полицията излезе с информация, че тук също на 6 май са намерени наркотични вещества за марихуана и... Това на 400 човека е просто намерена 1 грам марихуана, при което са произведени, мисля, че 3 полицейски производства, които двете са към това момиче и едното за някакво пакетче намерено с неясен происход. На 400 човек. Да. Вижте, дали са намерени или не, ние нямаме право да коментираме в момента и не е редно, но въпросът е, че не може по дефолт на общо основание ти да заподозреш всички и да извършиш личен обиск на всички. В крайна сметка закона казва, че трябва да има данни конкретно кои лица в тях евентуално има забранени предмети или опасни предмети и да се насочи само единствено към тях личния обиск, а не към всички. Масово. Благодаря ви, адвокат Пламен Бонев. Момчета, към финал отново към вас. Ще търсите ли по някакъв начин обезщетение и най-вече правата си? Казахте ми по-рано, че се чувствате унизени. Абсолютно, аз бих се търсил правата, даже бих подал жалба. И аз също, тъй като това са прекрачване на човешките права. Благодаря ви. Както разбрахте, от Асоциацията на заведенията подготвят протест в петък пред сградата на полицията в Пловдив от 11.30. А според адвокат Пламен Бонев, полицията е превишила правомощията си и съответно на общо основание е проверила 400 души. Тогава всъщност на 6 май толкова души са били в дискотеката. Всичките, както разбрахте, са били принудени да бъдат абсолютно голи или до бело, за да се установи дали в тях те съхраняват наркотични вещества. Разбира се, ние ще проследим развитието на тази тема. Тази тема, Леда, благодаря ти, ще продължи при всички положения и с някаква вече официална реакция от страна на МВР. Вътрешният министър Иван Демерджиев към този момент каза, че ще изчака резултатите от проверките. Със сигурност ще трябват проверки.